Бизнес мрежата се ползва онлайн и дава възможност на фирмите да се освободят от застоялата си стока, разказва създателят на платформата Лъчезар Думанов. Вместо да губят пари, партньорите разменят свои продукти или плащат за получените услуги чрез така наречените бартерни пари. Другия вариант, който стои пред фирмите, те винаги могат с много големи отстъпки, драстични отстъпки, да продадат стоката си за кеш. Бартера като начин на бизнес спасява от кризата част от фирмите, включително и автосервизите. Срещу ремонт на автомобили в тази фирма получават различни консумативи, за които иначе плащат кеш, а други разходи покриват с бартер левовете. Предполагам, че някъде от порядъка на 30% сме успяли да запазим от кешовите си пари за други услуги и за други стоки, плащайки с бартер левов. Фирми с задължения не се допускат в бартерната търговия, а плащането на данъци е като при истинските левове. Това е още един плюс за хазната, защото има движение по оборота по ДДС и, разбира се, бизнесите формират и данък печалба. Членовете на Родния бартер клуб са главно от София, а идеята е мрежата да обхване цялата страна. За BTV новините Биляна Гавазова.